живота не можеш да скипнеш такива ситуации. Ако не скипнеш, и това видео ще ти покажем как да се справиш с тях. Браво, че не скип. Виж сега, как да спасиш човек, който се дави. Ако той не може да се изкашля, изправи го и го приведи леко напред. Потупай го силно в горната част на гърба до 5 пъти. Поглеждаш лицето му след всеки удар, за да видиш дали трябват още. Ако това не е достатъчно, хвани го точно над пъпа и го стисни силно до 5 пъти. Като пак поглеждаш лицето му след всяко стискане. Редувай двете, докато дихателните пътища се прочистят. Ето, готов е. God Health. Здравето е въпрос на знание.